Здравейте, дами и господа, това съм аз, Алекс. Аз и Мишо. Да, Клип. на Freak Forest. Аз казах, че той като е на линия мога да снимаме двамата и ето снимаме сега двамата. То клип мисля да е този път, то ще е дълъг клип, защото Freak Forest кой не е обичал. Това е як сървър. Да знаете, Epic Mario си е боса. Чакайте да бягам от него. Някаква магия! О, има магия. О, магия. Магия! Аре! Бати бъган! Къде си, бе? Чакайте, стойте. Стойте, вижте. Това не те ли хвана, бе? Аре, бе, къде е тук бос, бе? Ох, майко, беги! Дай да бегаме! Абе! То не бега. Това бос много мразен. Ама ти си този бос, нали знаеш? Нищо не виждам. Къде бос? Ще умра! Защо има сини, бе? What the fuck? Защото аз ги пускам. Какво е това, бе, хора? Мразя този бос. Сега, пусни ме! Да ми помагаш. Пусни ме! Не мога, мен ми зарежда. Добре, после ме пусни. Бати, това ще е много яко. Аз трябва да видя какво дали ще хареса ония клип. Не, аз да знаете, направо ще си ги качвам. Сега, ако гледате. Не, ще гледате, защо не? Мишо? Да. На тебе ти гледат клиповете, ти като качваш клиповете, ще казваш ли да ми гледат и моите, примерно? Да знаете, гледайте също и на моя приятел клиповете. Така, да им казваш. И да им кажеш как се казва, защото аз съм Алекс Георг, примерно. Чули? Мишо! Какво каза? Не те чух. Бати гърняра си. Да знаете, то Epic Mario понякога е бати гърняра. Ти сега ти се провери клипа, Да, бе, що да ми е филм? На мен ми хареса. Син съм! Да пробвам. И така. И до сега говорих, че в твоите клипове да гледат и моите. И да им кажеш да гледат на Epic Алекс Георев. Добре, ще ги допишем. Някакъв ми пише в скайпа съм. Това е уния. Ти пак ли си боса, бе? Не, ето те. Добре, ето го то път. И ето пак. Следвай мене. Следваш ли ме? Не, аз ще следвам. Това е същия бос. О май гад. Къде си, бе? Аз не знам на къде е хора. Аз го мразя този сървър, да ви кажа честно. Бати, ние се въртиме в кръг. Бе, къде е? Къде е боса? Има ли още бос? Да, видех. Аз не го виждам. Къде е, бе? Трябва нещо да килва много. Его. Имай такъв дек. Жено! Мраза жени. Не мраза жената, бе. Не може да ме хванеш. Ето го.
Опа. Телепортна се някъде отиде. Ето го там. Май, че има пистолет. Бонк. Ох, майко, мен ме убиха. Чакай, аз съм първо в този сервер. Аз имам едно яко бати. Якото време за това. А първият ми клип, значи като го снимам и изведнъж към края тъмън ще го спирам. Как ме пусна играта? Играта ме пусна пак. Не, аз съм гледач. Аз гледам. Значи, Не, аз играя. мога да си. Значи аз, нали, тръгвам Да, съм си. към края съм да... Нали, да спирам клипа и бата изведнъж печеля някакво оръжие за пуро. Не си син. Не, аз съм такъв. Просто, нали, като се пуснеш и мога да гледаш мача. И не да чакаш. Как? И там те питайте, аз цъкнах yes. И там и това. Не ме пита. Ди. Аз кога съм направил 3555, нали я бонкнах. Да. Същото е. Да. Аз като цяло този клип някакво толкова да говоря. Атака. Не знам, но да знаете, аз във всеки клип ще повтарям, нали, да казвате да снимаме на някоя друга игра. Защото... Да, след всички зрители знаят. По-добре, защото... И моля ви се, коментирайте. Поне като гледате, коментирайте. Невидимост. Мишо? Бой! Аз не видим. Мишо? Да. В тези клипове пак ли е само един човек да снимаме на други игри? Кой викаш? Не, само един човек го написал. О май гад. Гледат ли го този клип въобще? Гледат го. О май гад. Бой! Първо, пази се. Браво. Убит с бухалка. Епик Марио е на... Трето място. Чао. Аз ще го. О май гад. Мишо, къде си сега? Аз съм първи. Това е Кристиан, това с лъка, май, че това той е лесен. Не всички са лесни, ако знаете ли ги пиеш. Да. Къде? Кристиано Джуниор. Кристиан Джуниор, не го е нас, Кристиано Джуниор! Искам автограф. Го там, прави се, че мога да стреля с лъка. Аз ще го бата го бия с... Колко! Къде? Омега! Бата, аз с бухалка направо. Къде е той? Остана. Къде е той, бе? Мишо, как ти си мъртъв? Да. О май гад. Къде е той? Остана. Добре, бе, човек. Браво, да си там. Така. Абе, човек,
Не, според мен, ако събере още един-два коментара най-много, по-добре е да сняме на The Forest, ако искаш. А? Да, бе, хем, че аз искам да ти... Аз моя YouTube съм си направил на Team Fortress, си интересно за на Team Fortress, хората, които го гледат. Ема не, ти ще качваш и на The Forest. Не, аз ще ги качвам на The Forest. Ако искаш, ти качвай какво искаш, аз си качвам и на други, и на Team Fortress най-много ще качвам. Не, на The Forest само аз ще качвам да не са ни смешани. Да. Мишо? Мишо, ти въобще гледаш ли как да го направиме двамата да играеме? Не, нали? Добре. Ще я питам да... Да, добре. То би трябвало ти да сам да се сетиш. Аз ще свърша работата да ти изпратя линк за играта, а ти поне свърши да разбереш как да играеме двамата. То е екран, ядеш същество. Искаш ли така? Или не ме разбра? Разбрахте. Да ще гледам как да го направя. Добре, наси. Че много работи на чисто. Беги. Бат, аз поне че съм пистолетчето ми е стилно. Това ще убива. Тук е отида. Не знам. В гущерата убива, да знаеш. Знам. Давай се. Ох, бате, представям си да умра от добавяне. Бати. Бе там. Там фая. Ще убива. Чакай, не искам да се промня. Не, той се телепортва. Чакай, да. Изяда не. Време как се дава? Имам магия. Това се свърши. Къде си? Умря ли? Ти бъга. Къде си, бе? Омега, само аз не съм, не съм само. Мразя го този бос. Да. Ще ви кажа когато трейднем. Да следете много добре. Няма да е толкова много. Няма да има, пак ще имам това я време. Ама кой ще го качи този клип, ти или аз? Значи ще направим, аз ще кача на двамата, ти ще качиш на себе си, аз ще кача на мене. Ако искаш. Да. Аз съм боса. Ти си бомбой. Ще бия бомбой. Да знаете, те ще му убият веднага, аз не съм добър като бос. Добре, Сърко. Моля те, защо ти ме биеш? Ти си ми приятелче. Бати тук. Да, съм ти, ама. Бос си. И сега ти ме биеш като съм бос. Убих. Време за! Огън! Аз съм мъничък човек, какво правиш нещо? Какво правиш, аз съм мъничък човече?
Аз лета! I fly! Да, това не е честно. Ти още ли си Ай. малко? Ай. Ау. Окей. Маси, кажи. Дай колко да. Пак е някакъв фут, видели само. Ей, то обаче като... О май гад! О, това. Бил! Дай. Има... Аз вземах такъв фут, само скачам така от следите. Добре, колко човека останаха? 5. Мерси. Така че да, сега като третия ще стане супер интересно. Аз правя най-много тип фото, защото най-много тип. О! Аз ще снимам и на други видео. То остана не видим. Аз пък се направих маничка, лош човек. Мраза маничетата. Да, супер добри. Аз вместо да преследвам и се обидим на тук. Атак. Добре, бе, бати. Мраза да не видим човека. Биги бе човек, те се бият на бухалки, биги ти. Опитвам се. Ти те се года, не ти тях. Ето се огледам. Биго, ето. Аз питам да го дам. Аз не мога да скачам на високо, не знам що. Можеш просто упражнението трябва. И аз имам такава бухалка като твоята. Аре бе. Да бе, те на високо са се качили, няма що. И аз можех там да се качам. Защо се качих по-рано? Проблем е, че като използваш малкото човече, умираш след това. Ти умрял ли си? Не. Не знам да съм виждал, че се става. Дали мога да скача там? Да, мога да скачих там на високото. Аз се гледам какво правиш. Виждам се да оцеля. Ей, бати. Бати на густа. Искам най-горе да се кача, но... Ето тук никой не може. Убих го! Сентри, мраза сентрите. Атак! Ти му мраза сентрите. The fuck? Бати, Oh my god! Oh my god! Дебил! То слушика патроните! Oh my god! Oh my god, то май съм се гръмна. Oh my god! Ей, то не мога, бати. О!
Бати, това сентри как не му свършиха патроните? Аз мога да правя днес, значи ще изправя както искаш, това с снайпер ще го правя. Да, това сентри не е възможно. А ти имаш още един живот. Използвай топчето, имаш топчето на това. Аз денсвам. Искам да видя дали ако не е игра както си хартия с боса. Взели тях не сентрите, топчетата ми му взимат кръг. Аз денсвам. Къде са ми топчетата? И ги използвам, най. Оф, хора, това чудо! Това е аз, това е аз. То клип доста ще стане, май. Добре! Цвети народе въздей! Това сентри не е възможно, защото то не му свършат патроните. Аз идея. Разчупи се. Да, бе. Не може, не. Хора, това сентри не е възможно. Няма такива сентрита никъде. Добре, как не му свършиха до сега патроните? Как направиха си усети? Как ти червен ще направи синьо сентри, лапи? Някакво стреляли ли някакво синьо сентри, видиш ли? Не. Знаеш. Не, това сентри... Добре, как ми го щупи? Това е бус! Не, как да му свършиха патроните? Не. О? Чупи сентрито. Ще на малко тръп. Най! Пак сега сентрито си ме взел от 22 000 кръв. Ама не! Това сентри не му свършват патроните, което е проблем. Да, 20. Не. Добре, това беше от този клип. Да, се ви Абонирайте се, харесайте го и до скоро.